Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Протести на земеделци и днес, въпреки споразумението с властта, обявиха блокади в 21 точки в страната. Делото за разменените бебета в болница Шейново приключи на първа инстанция. Какво решиха магистратите? Стрелба в метрото в Нью-Йорк. Един убит и петима ранени при нападението. Кой уважи традиционния Оскар обяд? Здравейте с обедните новини по света и у нас. Аз съм Галя Крайчовска. Съдийската колегия изслушва временно изпълняващия функциите главен прокурор Борислав Сарафов и разследващия журналист Николай Стайков във връзка с поредния скандал в съдебната система, последвал убийството на Мартин Божанов нотариуса. На заседанието присъства и правосъдният министър Атанас Славов. С подробности за изслушването сега включваме Тихомир Игнатов. Добър ден! Казусът Божанов се прехвърли и на терена на Висшия съдебен съвет. А рано тази сутрин тук на изслушване се яви и временно изпълняващия функциите главен прокурор Борислав Сарафов. Сарафов започна изложението си с информация, че в неделя е получил два сигнала за отправени заплахи към двама прокурори от Софийската градска прокуратура. Прокурорите са били предупредени да внимават. За този сигнал беше уведомен лично и правосъдния министър Атанас Славов. Славов днес също присъства лично в Висшия съдебен съвет. Изслушването на Сарафов продължава и в момента. Очаква се да даде повече яснота относно разследванията на държавното обвинение, що се касае заплахите на съдии от страна на кръга на Божанов, както и да даде повече информация за това ясно ли е кои са магистратите, които са посещавали стопанисвания от него клуб. Сарафов заяви, че сега не е моментът за лов на вещици, но нека да чуем какво каза той по-рано днес тук. Неделя на 11 февруари 2024 година до мен бяха пуснати доклади, че двама от прокурорите от Софийска градска прокуратура са получили заплаха за живота си. Единият от колегите е получил в пощенската си кутия един патрон. Другият колега, прокурор, който е дама, в същия ден, неделя, прибирайки се отвън, пред входната врата на жилището си в София, е намерила кръст от клонки. Сякаш настана една обществена вакханалия, в която започнаха наистина конкретни заплахи срещу магистрати и това трябва да бъде преустановено. Разбирам, че към настоящия момент вие не разполагате с информация наличие на частни клубове, магистратско влияние, в частно за съдии, говоря, на съмнителни контакти между съдии, криминално проявени лица или лица с тежки репутационни зависимости. Към настоящият момент не разполагам с достоверна и проверена информация относно посочените от вас обстоятелства. В Висшия съдебен съвет се яви и журналистът Николай Стайков от Антикорупционния фонд. Очаква се малко по-късно днес Стайков да даде повече информация относно разследванията на медията, свързани с кръга около Божанов. Готовност да бъде изслушана заяви и съдия Владислава Цариградска. Пред медиите съдията разказа за натиска от страна на убития Божанов, както и липсата на адекватна реакция от страна на институциите, тъй като за този казус е ясно още от 2020 година. Тези изслушвания те първа предстоят. Оставаме тук на място. Тихомир Игнатов за изслушването по казуса нотариуса.
Земеделските протести продължават и днес, въпреки споразумението с властта. Сдруженията, които не приемат решенията на управляващите за проблемите в бранша, обявиха блокади в 21 точки в страната. Протести има и пред Министерския съвет. Виктор Борисов е там. Здравей, с какви искания излизат протестиращите пред Министерския съвет? Здравейте, преди час започна протестът на 26-те организации, които се обявиха за оставката на министъра на земеделието Кирил Вътев. Вече повече от час е блокирано и движението тук пред Министерския съвет. Основните искания, освен оставката на ресорния министър, са увеличаването и на тавана на максимално допустимите субсидии, както и също така предоговаряне на условията по зелената сделка. Основно тук протестиращите са в сферата на фермерството, говевъди и животновъди. Но какво заявиха те и какви са техните искания? Нека да чуем. Помнете ми думата, че ако Кирил Вътев остане министър, няма да минат и два месеца и отново трактори ще бъдат на улицата и хората ще бъдат на улицата. Кирил Вътев незабавно трябва да се подаде на ставката. Кой трябва да е министър на земеделието след ротацията? Който определят хората в тази сграда. Ние не сме хората, които определяме. Ако някой във вашето село подаде един анонимен сигнал, че кравите мучат, овцете блеят, кокошките коткодякат, веднага идват 20-30 коли, проверяващи от 10-15 институции и те връхлитат, все едно си нарколаборатория. Вижте България цените, то е срамота. Млекото да е по-евтино от водата. Жива срамота. И така продължава протестът тук на земеделците пред Министерския съвет. Виждате, зад мен е засилено и полицейското присъствие. На този етап полицията е повече от протестиращите. Виктор Борисов от протеста пред Министерския съвет на земеделците. А продължават протести и на друга група земеделци, която включва Асоциацията на картофопроизводителите, Сдружение Обединени земеделски производители, Съюза на земеделските кооперации в България. Те настояват за по-голяма подкрепа за високопланинското и полупланинско земеделие и не искат оставката на земеделския министър Кирил Вътев. В момента се водят преговори в Министерството на земеделието. Ние всички имаме еднакви проблеми и се бориме за място под слънцето. Първото и най-важното нещо не фигурира писменно споразумение картофопроизводителите да получат целеви de minimis тази година допълнително, тъй като те са извадени по регламент от обвързаното подпомагане. 80% от картофопроизводителите са в планинските и полупланинските региони, които в момента са най-губещи от губещите. Не се бориме само за някакви пари, а се бориме за реални промени, за да може земеделския производител да работи спокойно. Другите теми от деня. Изключените депутати от парламентарната група на Възраждане и тези от групата на общинските съветници няма да напуснат партията доброволно. Те дадоха пресконференция, на която обявиха, че ще продължат да работят за Възраждане. Отхвърлиха обвиненията на Деян Николов и Костадин Костадинов, че са получили милиони, за да гласуват за Светомир Петров да стане председател на общинския съвет и призоваха прокуратурата да провери тези обвинения. Ще изчакаме да ни изключат. С това си изчакване да ни изключат, всъщност даваме възможност в рамките там на дни, на седмици, на месеци, на колкото си преценят. Ако размислят за начина, по който са направили, оставяме вратата евентуално за някакви преговори, разговори, може би не за връщане, по-скоро за някакви общи действия. Но това е само чисто хипотетична и така конюнктурна схема. Най-вероятно е, че всичко е приключено. Две години след случая с разменените бебета, делото за обезщетение от столичната АГ болница Шейново приключи на първа инстанция. Искате за 300 000 лева. Какво каза пред съда една от майките? Тереза Кънчева по случая.
Днес беше второто заседание по делото за разменените бебета. То отново беше при закрити врати. А днес беше разпитана една от майките на децата. В съдебната зала тя е заявила, че не е имала възможност да провери дали нейната гривна съответства с тази на нейното дете, тъй като, цитирам думите на адвоката, изписването в Шейново е било по спешност. На миналото заседание бяха разпитани лекари от болницата, както и акушерки и близки на семейството. Както знаете, този случай е от декември 2022 година, когато именно тя се усъмнява, че това всъщност не е нейното дете и така сравнява двете гривни. Но какво казва адвокатът на семейството пред камерата ни? Вижте. Кажете ни вие, какво разказа тя? Това, което се е случило. Че не е имало възможност да провери гривните поради така спешното изписване. Не знам на каква причина, но спешното изписване при нея. Край на работния ден всеки бърза да си ходи и поради тази причина има спешно изписване. Тя няма спомен. Тя е била на секция е било раждането. Реално тя е била под опойка. Тя не може да каже. Първо не е виждала веднага и това, което са й дали, не е виждала лично собственото си бебе в продължение на 3 месеца. Така приключи делото на първа инстанция и то може да се обжалва на по-висша. Тереза Кънчева за казуса Шейново. А кръвната проба на мис Силикон Катрин Йорданова е потвърдила наличие на кокаин. Това съобщиха от МВР. Вчера 23-годишната Катрин беше спряна за проверка в Студентски град, като полевият тест показа употреба на кокаин, а днес кръвната проба потвърди наличието на наркотика в кръвта й. Мис Силикон е задържана за срок до 24 часа. По случай е образувано бързо производство, като днес трябва да се реши ще и повдигнат ли обвинения. Престъплението предвижда до 3 години затвор, както и отнемане на автомобила. Ако той не е неин, собственикът ще трябва да го плати. Освен това, той ще бъде лишен и от шофьорска книжка и ще плати глоба от 2000 лева. Огънят в психодиспансера в Бургас вероятно е тръгнал от неизгасена цигара. Това е една от версиите за пожара, по която работят разследващите. От Центъра за психично здраве посочват, че 90% от пациентите са пушачи. При инцидента пострада един човек, който е настанен в болница. Всички пациенти бяха евакуирани. Огънят е тръгнал от коридора на 9-ия етаж в корпуса за настаняване. Стаите не са засегнати от огъня. Щетите, които виждаме тук зад нас, показват, че най-силно задимяване и вероятно горение е имало в общите части. Таблото е до нас. Първоначалният сигнал, който беше подаден на телефон 112, беше, че горе от табло. Виждаме, че таблото е здраво, така че търсим някакъв друг източник на запалване. Ще бъдат извършени експертно-процесуални действия от страна на пожарните екипи и на полицейските екипи, след тяхната експертиза, ще може вече да се влезе тук, да се извърши почистване, да видим реално какви са щетите, тъй като основно щетите са това, което виждате в коридора на етажа, стаите не са засегнати. Без уред срещу лавини е бил скиорът, който беше открит затрупан с нощи в Боровец. Стана ясно и, че групата, с която е бил, са карали извън пистата, когато се е случил инцидентът. Лавината е паднала вчера след обед в Боровец, в района на пистата Маркуджик 3, където е имало предупреждение за опасност. Загиналият е гръцки гражданин и е бил заедно с още двама свои сънародници, които обаче са успели да излязат. Лавинната опасност в района остава. Човека нямаше лавинен уред в себе си, което щеше да ни улесни много и щяхме да го намерим много бързо. Значи за един екстремен скиор или сноубордист, основни правила, които трябва да спазва да има три работи – лавинна сонда, лавинна лопата и лавинен уред. Трябва да познават планината, трябва да следят времето, метеорологичната обстановка, да не са сами, да информират къде отиват, да имат подходяща екипировка, заредени телефони. По света. Съединените щати работят за постигането на споразумение за 6-седмично примирие между Израел и Хамас. Това заяви Джо Байден след разговор с йорданския крал Абдула II. Вашингтон настоява за спиране на огъня и сделка за връщането на останалите в Газа 135 заложници. Според Тел-Авив, успешната операция за освобождаването на двама пленници от град Рафа е сигнал, че палестинската групировка Хамас е силно отслабена. Израелският военен министър Йоав Галант е категоричен, че въпреки критики предстои началото на нови военни операции в Газа.
Пореден ден на критични коментари от страна на Вашингтон към Тел-Авив за войната в Газа. След среща с йорданския крал Абдула II, Джо Байдън повтори, че Съединените щати са против намеренията на Израел за сухопътна операция, ако преди това не бъде гарантирана безопасността на цивилните палестинци. Повече от половината от населението на ивицата, или около 1 500 000 души, са потърсили убежище в Рафа. Преди 7 октомври там живеят едва 250 000. Според Wall Street Journal, израелските власти планират жителите на Рафа да бъдат евакуирани в големи палаткови лагери, близо до границата с Египет. Недопустимо е започването на широкомащабна военна операция в Рафа, ако преди това няма ясен план за това как ще бъде подсигурена сигурността на тези над 1 милион души. Мнозина са били разселвани многократно, бягайки от насилието на север. Сега всички те са струпани в Рафа и са много уязвими. Тези хора трябва да бъдат защитени. Броят на жертвите от палестинска страна е почти 29 000. По думите на американския президент, в конфликта в Газа са загинали прекалено много невинни хора, включително хиляди деца. Съединените щати работят активно за постигането на сделка за заложниците между Израел и Хамас. Това би означавало и незабавно прекратяване на огъня и успокояване на обстановката в Газа за поне 6 седмици. В това време бихме могли да работим за траен мир. По всичко изглежда, че примирие за сега не влиза в плановете на израелската армия. По време на посещение във военната база Ямам, министър на отбраната Йоав Галант заяви, че успешното освобождаване на двамата израелски заложници от Рафа ясно е показало, че Хамас е силно отслабен. Израел планира още военни операции, при това съвсем скоро. А символа на израелската победа ще бъдат разрушените Газа, Хан Юнис, тунелите на Хамас и убитите бойци от групировката, каза още Галант. Поредна нощ на руски удари в Украина. Няколко ракети са поразили град Днипро. Нанесени са сериозни материални щети, включително на топлоцентралата, която е спряла работа. На този фон агенция Bloomberg съобщава, че Володимир Зеленски планира обиколка в Западна Европа в навечерието на Мюнхенската конференция по сигурността, която ще се проведе от петък до неделя. Твърди се, че украинският президент ще посети Берлин и Париж, където ще лобира за продължаване на военната помощ за Украина. Преди дни след среща с Джо Байдън, германският канцлер Олаф Шолц потвърди ангажимента на Берлин да продължава военната си подкрепа за Киев. Тежък инцидент в Нью-Йорк. Един човек е убит, а петима са ранени при стрелба в метрото. Нападателят се издирва. Инцидентът е станал около 16:30 местно време във влак, преминаващ през Бронкс. Жертвата е 30-годишен мъж. През април 2022 мъж стреля по влак в Бруклин. Тогава бяха ранени 10 души. Този инцидент е и първата масова стрелба в Нью-Йорк от над 30 години. И поглед към Оскарите. Номинираните за престижната статуетка се събраха на традиционния обяд преди церемонията. Месец преди да бъдат раздадени най-престижните филмови отличия в света на киното, в Беверли Хилс се срещна елитът на Холивуд. Във видимо добро настроение беше екипът на филма за създателя на атомната бомба Опенхаймер. Килиан Мърфи, Емили Блънт и Робърт Дауни Джуниор позираха заедно по време на събитието. Тримата са номинирани съответно за главна мъжка, женска и поддържаща роля, а според букмейкерите шансът им за триумф е голям. В не толкова добро настроение беше актрисата и продуцент на Барби Марго Роби. Макар филмът да получи няколко номинации, самата Роби, а също и режисьорът Грета Гаруинг бяха пренебрегнати от академията. Наградите Оскар ще бъдат раздадени на 10 март. Още актуални любопитни новини в сайта bnt.news.bg. Усмихнат и успешен ден! Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.